Здравейте! Като консултант на matro.net искам да представя на вашето внимание матрака Lavender Uno. Lavender Uno е матрак с ядро от висококачествена пияна, с висока плътност и еластичност. Уникалното на този модел е в интересното му профилиране и зониране на горния слой на матрака. Виждате добре оформените 5 зони на комфорт, специално създадени, за да поддържат в правилна позиция врата, рамената, кръста, таза и краката. Изляти по този начин, те осигуряват приятен масажен ефект и комфорт по време на вашия сън. От другата страна на Lavender Uno, вие можете да се насладите на едно друго усещане, а именно по-плътна и ортопедична опора. Човек е добре да има избор, нали? Можете да избирате от коя страна да използвате Lavender Uno спрямо предпочитанията си. Lavender Uno е с симетрична конструкция и средна степен на твърдост. Затова ние го препоръчваме и на хора с по-високо тегло. Искам да обърна внимание и на кълъфа на матрака. Той е създаден от висококачествен текстил с вградени в него капсули лавандула. Те се активират при движението на нашето тяло по време на сън и отделят приятен аромат. Аромата на лавандулата действа успокояващо и релаксиращо. Помага ни да превъзмогнем стреса, натрупан през деня, повишава концентрацията ни и психическото ни състояние. Още едно важно предимство на Lavender Uno е сваляемият му кълъф с цип, който можете да поддържате лесно и хигиенично. И не на последно място, матрака Lavender Uno се предлага с 5 годишна безплатна гаранция. Матрака Lavender Uno можете да намерите и във вариант с мемори пияна. За повече информация посетете нашия сайт matro.net или се обадете на телефон 0700 222.